Какво става, хора? Аз съм Дени и добре дошли отново в моя канал. И да, хора, няма да снимам в петъка, но ще снимам в неделята. В нещо ви ще играем волейбол. Абонирайте се канала с камбанката и да започваме. Второ ниво. Една секунда. Левел първи да започваме. Ще играем срещу опонентите. Нова точка. Сервис. Ура, не, ще не гледаме. Yes! Втора точка. О, хора, само видите какво ще стане преди. Бут. Бут. Хора, дали ще успеем да направим точка? Айде, трета точка, хора. Аз не съм про. Но да направим проица нук срещу добър срещу про. Пета точка, хора! Какво правим? Ама все пак, хора, да се оценявам, защото като стигнем по-големите нива, че няма можем дори да фърнем топката. Лайквайте и абонирайте с камбанка. Вижте сега едно предимство. Аре, толкова направи. О, е! Точка! Седма точка! Хора, какво правим? Ние не можем да направят една точка, бе, хора. Ви сега знам как ги биеме, хора. Когато вече се откажат и си мислят, че те ще правят, ние тогава им буквално. Yes, бе, хора! Осма точка. Ето казвам как се прави. Ето ви една победа. Малко тук на 3 урезахме. Не, мамка, една точка. Това не се бе. Айде, мачкай го!
ще има само една игра, хора, защото времето няма ми стигне. Езе! Първи левел, минат с 3 звезди, хора. What the fuck? Али играем матч тук. Старт. Старт. Кето слабаци, аре хора, ви покажем как се прави. Какво направих? Идиоте, всичките река играха идиоти. Извинете, хора. Yes! Браво на тя! Хора, ще си къпна от смях. Това, не знам си хора, че това е най-тъпата игра. То тук са най-големите смешници. Нещо работа, хора. Аре, този идиот, къде остана? Той тъплен. Това е сега се паша. Тук он идиот, ако... Аз ви казвам, хора. Той идиот, защото да не казвам къде точно. Защото ми е писал от него. Защото е смешна работа, видите го това къде е. Аре, бе, къде остана? 4 точки. Yes, браво на нас, бе. Сега хора, чакай сега толкова не сме селе, така че браво на нас. Охуня с корема си удари такова тама. Ай, вземи. Искам уния да изпуснем, защото са дълбаци. Къде стана? Ти тъпана разтъп. Не, то не ще го гледат. Какво да се притеснява, хора? Как обличате? Хора, това са едни от най-малумните. Добре. Греш. Добре, хора, това са малумни точки, само да ви кажа. Типично малумни точки. Окей. Много е лесно, признавам си, хора. Много е плаващо, този, ако не се стегне малко, може да го подобрим. Писък на 5 хора. Аре хора, то мач го минахме. Аз ще кажем си 25 coins. Браво на нас. What the great victory for Vietnam in the qualifying match. Vietnam breaks to the quarterfinals. Окей. Имаме тук мисийки, в които още не сме ги отключили. Това е финалния матч, окей. Още един матч сме. Да ни играем срещу Австрия. Аре, не знам сега сигурно, че е финала на второ място, ще се побъркам. Аре, нищо хора, по-добре да му подаваме на него, не ще се побъркам. Един на два, два на един за тях. Нищо ще победим, хора, не сме Yes, бе, хора! Един път ме загубят хора и ние ще направим победа. Аре!
Не. Ние нарочно им правим тези измами, за да можем да ги измамим. Не, добре. Добре, значи сега мисля, че е наравно, така че може пък и да не сме така, че... Yes, наравно. Не да ги бием. Окей. Аре бе хора, какво правиха че... Са слабаци. Буквално са слабаци. Аз се радвам хора, просто. В момента не можем... Айде хора, какво пробваме. Ой, ще изпуснат един път, казвам ви, ще изпуснат. Давай. Айде. Окей. Това беше много лошо хвърляне, но нищо. Който ще не хора, ние правим по малумен начин. В началото ни воеха, но после почнахме да правим по малумен начин точките си. Така че хора, и се молете да не ми останат тези идиоти. Защото ще ви бъде тъпо. Yes, бе! Добре. Признавам си хора, това е най-лесното нещо. Просто в смисъл, кажете ми, няма да се радвам, като той е толкова лесно. Ето, този пък да вземе да хвърля. Хора, имам да казвам, ще победим. Добре. Победа! Още 30 coins да си вземи и да сме с 100 coins. What the game for Vietnam? A tout battle for Vietnam and an awesome win in on of the nice game this season. Vietnam breaks to the semi-finals. Окей. След 6 минути ни почва финала. Ако ще правим 6 минути, това нормално ли е, хора, последната ни по-хора на финала ни започва след 4 минути. Чакай, ние може да си го купим с писе. Не знам. Срещу някоя държава ще играем. Това е нещо като преди финала и скоро може между че са хора 5 минути. Ще бъде около 25 минути. Междуто е супер готино, така че може да си инсталирате играта. Първия линк в описанието. Много е готина. И пишете долу коментарите, искате и нов giveaway. Диска на GTI 5 ще бъде спечелен скоро, така че участвайте, имате още време. Пия си водичка. Ако искате хора, междуто, може с спечелите да се чуем и да ги питам по какво да им го пратя това нещо, по аккаунт, по спиди. Така че да. Прасните лайка, абонирайте се, към банката цъкнете. Всичко цъкнете. Минути остава до старта на семифинала, както му се казва. Междуто хора, още сме в първи сезон, скоро сезон 2. Пишете долу коментарите, даже ще направим поредица. Още сезон 5 не е излезнал. И па излезнал на пъня просто. Тук още не знам какво ще има, така че... Тук ще има някакви отклонения, все пак какво правя? Хора, това... Искате ли поредица? Това ще бъде първи епизод. Аре, така да се разбереме. Вече това е първи епизод на волейбол. Това е първи епизод на втори сезон на волейбола.
В 4 минути какво ще правим, бе, хора? Може, ако искате да си направим една... Между другото, хора, може вече да влезете в Viber групата ми, а именно Денима. Има зайченце. Аз обичам зайци. Така че, хора, ще има и за нея линк в описанието да свържете в групата, моята група Денима. Така че, лайквайте, абонирайте се за канала с камбанката. Три минути. Две минути 50 секунди, хора. Две минути 30. Става 2 минути 30. 3, 2, 1 и 2 минути 30 секунди. Хора, аз тук започнеш и заспа, хора. Не може ли просто да си го платим? Между другото, може да играем мултиплеер. Искате ли да играем мултиплеер, да ви покажа? Ай, следващия път ще играем мултиплеер, защото чакаме да почне семифинала. Нямам търпение между за финала, защото винаги искам да мина финала на тези матчове. Силно на финала на втори сезон ще бъде най-готино. Аре, мулти ще играем малко. Аре, мулти. Чакай, ние още не сме отключили мултито. Тук се отключва мулти. Тук сме още на финала. Имаме купа 11 на 2 срещу Австрия. Аз ще играем срещу тези приятелчета. Имаме още около 1 минута и половина. Защото, хора, утре ще има втори епизод на Играем Криница в света на Зоро. Още 1 минута и 10 секунди остават до началото на семифинала. What the fuck? Можем да започнем. Старт, аре, хора, да ги разбиеме. Тия пъти не са лоши, чакайте. Започваме. Ще ги разбиеме тия хора, ще ги разбиеме. Зависи ако тъпия ми нещастник. Тук ми спомага. Окей, тия защо не са? Аре, бавняр, къде остана? Тия ще ми победят тук, ти ми стоиш като скрън за инти и гледаш само като тъп. Това са финалите,
бе хора, така че тук трябва да ги разбием. Айде бе, къде останава сме шли? Направо ще изпобъкам, ако не направя тази пътка. Не! What the fuck, аз измах, че това ще не трябва да направя. Айде не? Yes. Добре, това не беше много логично. Дръж. Добре. Добре, хора. Това, че те са ни вкарали една точка, това не означава, че трябва да се отпускаме. Защото сега много добро темпо върви. Това означава, че не трябва да се отпускаме сега. Мисля, че те са ни вкарали една точка. Или пък ние сега вкарахме. Това означава, че ние трябва да се отпускаме. Все пак те могат и сега да направят две точки за по-малко от една минута. Защо не трябва да се отпускаме? Защото това е много важно матч. Един от важните матчове преди истинския финал. Нямам търпение за мултито. Добре, това беше добро. Това ще му дам, защото иначе... Хора. Тия пък е бахти професионалистите се оказа. Аре бе, тия пък не може най-накрая да изкараме една точка. Най-накрая. Добре. Добре, казвам добре. Добре, каза ви, защо имам винаги четворка? Извиняйте. Винаги имам на тия хвърлянето, винаги пишем четворка. Гуд, значи е добре четворка. Нали? Гуд. Трябва да е... Не гуд. Защо става гуд? Добре, този... Yes! Само четворка. Гуд. Що само гуд? Вот. Ето. Добре. Ето грит. Браво. Грит. Гуд. Good. Great. Good. Great. Yes, boys and girls. Следващия епизод ще бъде финал, защото сега имаме малко минути. Няма един епизод да ми става половин час, извинете много. Защото сега не виждат половин час, ако смешно. Буквално за две игри са половин час да става. Хора, искате ли пак да направим GT5? Да играме GT5. Браво, бе! Остаха 3 точки. Значи много слабо.
Great. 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 Само great, отлично. Good, четворка. Good, четворка. Good. Good. Що хора само четворка? What the fuck? Good. Good. What the fuck? Good. Една точка и сметка. Нарочно хора, където няма хора, където е свободно там. Гри! Защо този идиот не идва? Апарат! победа. 11-5 хора. Браво на нас бе. What the great win for Vietnam volleyball. Superb victory for Vietnam. They played some great volleyball today. Vietnam breaks to the finals. 7 минути до финала. Защо? Защо? 9. Окей, ще дам 9. Няма ядки. Само да не са си дали 9 за празно. 9, ай сега нещо е да. Това е финала, хора. Този добре удари, бе. Браво на тебе, тя не е хубава. Ма са смешни. Много добре удрят. Това е много лошо. Защото дори да ги убиете, да не знам как ще успеем, дори да им ударим. Браво, бе! Yes! Хора! 30 минути съм си дал за това да направя чисто много видео. Това не е заради някой, заради вас. 28. Още 2 минути хора и правим 30 минути на видео. Сериозно и what the fuck? Това верно ли не? Аре бе, този пък как удря? Аре бе, тия пък се откажат последната минута, хора. Окей. Няма да играем, не ми пука, че съм дал 9, окей. Еми да, хора. Извинете, че така ви прецаках, но просто какво да направя сега пък. Окей, дал съм си 9 стотинки за финал, можем да играем, ама просто не искам, защото вече се изморих. Следващият епизод, хора, ще можем, между другото, искате ли да направим един много готин пранк на Бами за Великден? Ще направим великденски пранк на Бами следващата седмица. Абонирайте за канала с Камбанката, защото, повярвайте ми, искате да разберете какъв ще бъде пранка. Защото аз буквално в момента междуто го мисля и може да трошим яйца малко. Все пак, знаете, Великден трошим яйца. Чакайте, аз ще дам на баба ми едно яйце, примерно сурово, и аз ще отида и ще ударя ръката и тя така буквално яйцето ще се спляска или обратното. Аз ще хвана едно яйце, ама баба ми няма да го вижда. И аз ще кажа баба ми, баба, моля те, искам да ми удариш силно ръката и тя като удари яйцето да се сплёска. И да. Така че хора, лайквайте, абонирайте се за канала с Камбанката и 30 минути стана. Ай, чао!